Пукнатини се появиха по пътното платно на кръговото кръстовище до полицията в Русе. Това се случва едва около година и половина, след като фирмата изпълнител завърши строежа през декември 2015. Дефектите могат да се видят по цялата обиколка на съоръжението. Според русенци става въпрос за некачествено строителство. Пукнатините се дължат първо малко материали, бързина, не се спазва у нас работа времето, нали, дава юруш на маслините и... То зависи и от хората, специалисти, там работниците, кадрите, техническите, нали, контрола. Разбира се, че некачествено, то много бързо, щом са появили тези неща, некачествено. Облегчава тук движението, но изпълнението търпи много критики. Въпреки че за сега пукнатините по пътното платно не представляват предпоставка за инциденти, русенци смятат, че трябва да се вземат мерки преди да е станало късно. Дават за пример Лондон, където подобни дефекти се отстраняват незабавно. В Лондон, там улица, където живее, само за 3 дена я направиха, на ново я асфалтираха. Имаше тук там съвсем дребни неща, един бордюр беше изкъртен само и я подновиха за 3 дена, даже първият път е заслаха с асфалт, всичко подготвиха, заслаха е с асфалт и нещо не им хареса на техния качествен контролер, който отговаря, то вървят там след машините, изчегъртаха го и на другия ден отново положиха асфалта, става въпрос за някъде 300 метра. Русенци смятат, че контрола трябва да се засили, за да се случват нещата по-бързо. Кмета да обърне внимание, на службите, които отговарят за контрола. Но всичко се корени в контрола. Няма ли контрол, няма да има нищо. Тъй като други дефекти по кръговото, някои от които се появиха едва 2-3 месеца след изграждането на съоръжението, не бяха отстранени, русенци дават комплексна оценка около 4, но само заради по-лесното преминаване на пешеходците. Общо взето 4 минус или 3,5 даже. 3,5 да. 4 минус. 3,75, хай. Междувременно плочите, които бяха напълно подменени във всички тунели на съоръжението, отново са започнали да падат, а тези около тях дрънчат на кухо. Отправихме по надлежния ред официално запитване към общината. Оттам съобщиха, че ще ни бъде отговорено следващата седмица.